Така, здравейте хора, това е епизод 4 или 5, не знам по-точно кое е. Да, днес пак сме в това място. Сега съм с Раю. Драю, И нещо, рахаха. да, и нещо копаме. Това е много яко обаче. Кое го Айде се довърши? продължаваме надолу. Айде. Не! Умря ли? Не, наполовин сърце. Аз Стана ли? Да. Няма да. Така бе. Вижте коя харесва. Аз къско. Само гледам Раю. Отдолу. Добре ли си, бе? А? Ти добре ли си с дърво? С камък? Дай ли, аз вземи тако с... Тако с... Бе, Крок. фъкли. Вземи факли. Опорти са, бе. Ало. Кажи ми Кажа ми. Опорти са. за... За. А ти взе факли, нали? Да. Бърка. Аз взема долу. Най-отдолу. Ама първо да видим къде. Лати. Ще сложи торч. О! Го правиш, бе? Опа. Кой е трябва? Горе сега ще се върна. Той каза, че няма да се върне. По-злато. Говори на зрителите. Го чули? Не. Не, аз няма говоря, аз и те ще изглеждам и те. Ще мълча, нали?
Ало? Да, който гледат моят филм, да. Може да си го проверите за малко. Да, ще го проверите, така да почнем. Ти къде си? Приеми. Малко ара намери ли? Я ми дай направи ли ме бутушки? Що? Така хората са и рай. Да. Пак ви повтарям, може да си го превъртите клипа, като гледат моят клип. Аз казах на радио, неща от края. Пак, какво си казвам? Не, викаха ма смешно. Спешно викаха. Това е много спешно. Знаеш, че... Нали? Лихо? Знаеш. Ти пък. Чак след 5 минути ми говори. Знаеш кое? Утром един приятел ете по рамото. Минаха 5 минути и петка ау. Здрасти. Знаеш кой е? Не, не съм. Ще трябва да се Казах събудя. човек. Човешки работи. Някой ти рай от това каче. А пък ти ще се откача. Това по-бързо да ми позволя. Така как е? Много гадно. Лекси. Рече. Още малко и не сте приключвал клипа. Да, пак казвам, всички клипове те ще се приключват в смисъл, Смисъл. как Да. да кажа, нали? Без да знаем кога ще изключи, то отгоре ми пише, обаче аз знам по-точно кога. Те ще се изключва. Не, няма да кажем чао или Ще казвам чао, ама малко по-раничко. маничка. Да. Защото не ми се пускат и така работи. Не ми се изключва, то пък иначе пак се включи. И дам работа. Още 5 секунди, 4, 3, 2, 1 и бай хора. Оп, мага. Всъщност демек. Всъщност демек. И Всъщност снимам. И да, и всъщност снима човека и демек. Да, снимам. Да, човека се снима. Аз говоря разни работи, той се снима човека. Да, аз ще завърша отделно. Да, това ще... Много ма дразниш. Да. Това ще... Дразниш. Това... Дразниш. Да. Кошки. Разбрах, бе. Това ще е от епизода и... Кошки. И чао. Кокошки. Кокошки. Добре. За това е епизода. Харесайте клипа на Крок. Гледайте ми клипа. Харесайте клипа. Абонирайте се за мен и за Крок. Дай. Най-много за мене. За кокошката ни дейки. Ще ви подяка. Добре, след това е епизода. Ей, чао.